Да. Да се представим на български. Започни ти. Как се казваш? Аз съм Адриан. На колко си години? И аз съм на 11, аз ще ставам на 12. В кой клас си ти? 6-ти клас. 6-ти клас? Браво. Кой ти е любимия спорт? Плуване. Така ли? Браво. Имаш ли друг любим спорт или не? Или Футбол. само и футбол? Да. Кой ти е любимия футболист? Меси. Меси? Окей. Да. Ево имах ти. Как се казваш ти, моето момиче? Изабел. Изабел кой? Изабел Иванов. На колко си годинки, Изабел На Иванов? 6. На 6? Да. Имаш ли любим спорт? Плуване. Плуване? Да. Друг спорт имаш ли любим или не? Не. Не? Не. Добре, а любим футболист имаш ли? Не. Не, добре. Ти как се Не, казваш? Меси. Даниел. Меси? Да. Добре, окей. Ти как се казваш? Даниел. Даниел кой? Даниел Иванов. Иванов? Да. Браво. На колко си години Даниел Иванов? На 10. На 10. Добре. А имаш ли любим спорт? Да, плуване. Плуване? Друг любим спорт? Обичам плуване най-много. Добре. А имаш ли любим футболист или не? Да. Кой е той? Меси. Всички сте Меси тук? Да. Имате ли дрехи на Меси в къщи? Да. Да. Така ли? Не. Да. Ти нямаш? Защото ти не купи. Не съм ти купил. Да. Защото не си поискала. Искаме. Добре. Добре, значи на теб ще ти купим за рождения ден дрехи на Меси. Или на Роналдо искаш ли? Искам Меси. Меси? Да. Добре, Меси. И плюс аз съм за Роналдо. Двама. А Меси и и за Роналдо. двамата. Значи Да. имаш двама любими Да. футболисти. Кажи, имам двама Имам двама футболисти. любими футболисти. Кои са те? Роналдо или Меси. Кой Роналдо? Кой Роналдо? Те са много Роналдовци. Кристина Роналдо. Кристиано Роналдо? Да. А Меси как му е първото име? Леона Меси. Деца, още един въпрос. Да. Един по един. Харесва ли ти в България? Да. Защо? Кое ти харесва най-много? Баби и дядо. Друго нещо? Приятели. Приятели? Браво. Да. Теб харесва ли ти в България? Да? Да или не? Да. Ти много плахо го каза. Имаш ли приятели в България? Да. Добре. Даниел Иванов? Да. На теб харесва ли ти в България? Да. Кое ти харесва най-много? Я кажи. Баба и дядо. Баба и дядо. Добре. Баба и дядо печелят най-много точки. Аз искам Всички. баба и Всички дядо. са за баба и дядо. Да. 2, 1. Thank you for watching and please subscribe, like, and comment. Thank you for watching. Like and subscribe. And comment Messi or Ronaldo. Okay.